أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Следователите, които участваха в битката Бадър, започнах темата им. Днес ще разказвам същата тема, но преди това за събранието на Ансарулла искам да ви казвам, че тези последователи, в които бяха също Ансар и те бяха мухаджир, когато те приеха исляма, те имаха огромни промени в себе си и такива примери за жертви дадоха и такива богобоязливи бяха и имаха предаността, че това е пример за нас. От вас, които участвате в това събрание, те са Ансар, вие също сте Ансар и мухаджир, които преселваха по името на Бога. Затова гледайте себе си, че тези примери, които бяха представени пред нас, доколко ние подчиняваме на тях. Сега ще започвам с тази тема. Първо ще разказвам Хазрат Нойман бин Амр. Ще разказвам за него. Хазрат Нойман, името му Нойман също казват, Нойман и Нойман. И баща му Амр бин Рифа, майка му Фатима бинте Амр беше. Хазрат Нойман, децата му бяха Мухаммад, Амир, Сабра, Рубаба, Кабша, Мариям и Умме Хабиб. Амтулла и Хакима разказват. Ибн Исхак каза, че Хазрат Нойман Бете Акба Сания с другите 70 последователи, той също участвал в този бит. Хазрат Нойман битката Бадър, Охад, Хандак и във всичките битки той участвал с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В една традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че за Нойман само да говорите добрина за него. Освен това няма кажете друго нещо, защото е обича на Бога и неговия пратеник. Нойман почина по времето на Мир Мавия, в 60 хиджри той почина. Хазрат Умме Салама каза, че Хазрат Абу Бакр разияллаху та'ала анху преди смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям една година, Муртаза, който е много известен град на Сирия, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям с чичо си, когато пътувал за бизнеса, живеел в този град.
когато взе също имуществото на Хатиджа, същото пророк бил в този град. И в това пътуване слуга на Хатиджа Месра също беше. Абу Бакър, когато преди една година смъртта си отиде за търговия към този град, с него Номан и Суайб бин Харбила също бяха. И двама в битката Бадър също участваха. Номан, той гледаше храната за пътуването, пазеше, и в това пътуване има разказ, че когато техният приятел, че поде и с като виц продава на Номан този неговия приятел на един народ. Преди разказах тази случка, Свебът, който беше негов приятел, той много правеше вицове. В няколко традиции казват, че двама, Номан и Свеб, те бяха много близки приятели и така те правиха нещо с един друг. Той каза на Номан по пътуване: дай храна на мен. Той отговори, че докато Абу Бакър няма да се върне, аз няма да дам храна на теб. Свебът каза: ако няма да дадеш храна на мен, аз така ще правя, че ти се ядосва от мен. Човек каза, че един народ минава на тях. Свебът каза на тях, че искате ли да купувате моята слуга от мен? И може би там пътувайки стана или след малко време, на този народ Свебът каза, че искате ли да купувате моята слуга? Те казаха: да, ще купуваме. Свебът каза, че той много говори и ще каже, че аз съм свободен човек, и когато той ще каже това, вие да изоставите на него, да не правите лошо с моята слуга. Те казаха: не. Че те казаха: ние искаме да купуваме от теб. И заради 10 камили те купиха на него. След това тези хора дойдоха при Номан и сложиха нещо в неговата глава, че да го вземат като слуга. Номан каза, че той подиграва с вас. Аз съм свободен човек. Аз не съм слуга. Той каза, че той преди каза на нас. И така те с зор взеха на него. Когато Абу Бакър разилата анху се върна и хората казаха така, тогава той отиде след този народ и се върна към милите им и обратно взе Номан. Човек каза, когато тези хора се върнаха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и разказваха тези думи на пророка, хората казват, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите последователи много се усмихнаха и за една година това стана един виц. В няколко книги има разлика за тази случка, че Суайбът не продава, а за Номан продава на Суайбът. За двама има традиция за тях. А Номан, за него също пише, че той също имаше, харесваше вицове. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям, слушайки неговите думи, усмихваше. Рабия бин Усман каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям при него един човек дойде от пустинята и влизайки в джамията, той
докара камилата си в джамията. Някой последовател каза, че ако ще колиш на тази камила, ние ще ядем тази камила, защото искаме да ядем месо. Това е камила на някой човек, и ако хората се оплакват на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще даде пари за това. Този човек каза, че Нуайман, и слушайки на техните думи, коли камилата, и когато бъде излизна и гледа своята камила така, той вдигна шум, че о Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че моята камила колиха. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям излизна навън от къщата си и каза, че кой прави така? Хората каза, че Нуайман прави. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям търси на него. След вършики това Нуайман скрива някъде, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде да търси на него, че Хазар Рубаб бинт Зубайр бин Абд Муталиб, той беше скрит там. Където беше скрит, там един човек с каза на висок глас на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, аз не гледам на никой никъде. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям докара него навън на него и пита, защо правиш така? Нуайман каза, че о пророка, тези хора, които дадоха новина за мен, че аз колих тази камила, те казаха на мен, че да върша така. И също така, че след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям даде пари за тази камила. Слушайки тези думи пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и докосна с ръце си лицето на Нуайман и се усмихна. И той пророк даде пари на този баду за неговата камила. Зубайр бин Бакар в своята книга Ал-Фука вал-Маза за Нуайман каза една случка, че в Медина, когато някой идваше да продава нещо за Нуайман, купеше от него от такъв търговец и купуваше за пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И вземайки това, отиваше при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и казваше, че това е подарък за вас от мен. Но когато собственик идваше да вземе пари от Нуайман и казваше, че аз живея там, когато идваше да вземе пари за това, то докарваха на него пари пророка саллаллаху алейхи ва саллям и казваше, че дайте пари на него, каквото купих, дадох на вас, дайте пари на него. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям казваше, ти не си дал това подарък на мен? Той казваше, кълна се в името на Бога, аз нямам пари за това, но аз имах желание, че ако за ядене да ядете, ако за пазене пазете, тогава посредно усмихваше и даваше заповед да дадат пари на собственика на това нещо. Това беше обич и събранията такиви, с където усмихнаха с един на друг. Другия последовател, Хазрат Хубайб бин Кисаф, Хазрат Хубайб разияллаху анху, неговото отношение, Ансар племе, Хазрач, клон Бану Джашам, и Хубайб името му, някои казват, Хабиб бин Джуса, също казват, баща му Исаф, и други казват, Исаак също казват, дядо му Итеба и Енама също разказват. Хазрат Хубайб, майка му Салма бинт Масуд беше. Децата му един син, Абу Касиф, Абдулла беше името му, Джамила бинт Абдулла бинт Аби Сулейл беше майка му, другия син бе Абдурахман, който беше от Уме Валид, беше майка му, една дъщеря Унеса, който беше от Зейнаб бинт Кайс,
за Абу Бакр Сидик след смъртта му Хубайб с неговата Хубайба бинт Хаджа, неговата жена, той се прави сватба с нея. Хубайб наистина преселването към Медина не беше мусулманин, но той беше гостоприемлив за мухаджирите, които преселвиха от Медина. Той не беше мусулманин, но той много гледа на тези хора и от Тала бин Абдулла и Суайб бин Санан живееха при него. Някои казват, Хазрат Талха той беше при Асад бин Зурара. Абу Бакр Сидик, когато преселил към Медина, не каза, той е живел при Хазрат Хубайб в Куба, в мястото Суна, той е живел. Суна е едно място, което до Медина, където високите села бяха, където хората на Хазрач племе живееха, това е място. Някои казват, Абу Бакр, Хаджа бин Сайд при него остана. Освен битката Бадър, битката Ухуд, битката Хандак и в другите битки, той участвал с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В една традиция пише, че Хубайб той беше в Медина, но въпреки това той не прие исляма, докато пророк саллаллаху алейхи ва саллям той излиза за битката Бадър. Тогава по пътя той отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и прие исляма. Сахих Муслим за Хубайб така пише, че той прие исляма, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговата жена Умул Муминин Айша има тази традиция в нея. Тя каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде към Бадър, когато Хиратул Габара, място, което е 3 мили от Медина, едно място, пристигна там. Един човек пристигна до него, казваха, че той има кураж. Последователите, когато гледаха на него, много се радваха. Когато той пристигна до него, той каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, искам, че дойдох да воювам с вас, бъдейки с вас и да имам общество. Той пророк саллаллаху алейхи ва саллям, да вярваш в Бога и в него пратник. Той каза, не, аз не вярвам, аз не съм мусулманин. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че се върне обратно, защото аз няма да вземам помощ от някой неверник. Той се върна, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям пристигна в Шаджара, място, когато Зул Хулейфа от Медина, което 6 или 7 мили далеч място има. И там близо до Шаджара има едно място. Когато пристигна там, този човек пак обратно се върна при него и пак каза, че как първи път той каза пророк саллаллаху алейхи ва саллям и дал отговор същия, който преди дал отговор на него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че да се върни. Аз няма да вземам помощ от някой неверник. Пак той се върна. И беда Зул Хулейфа до 7 мили от Медина, Шаджара до място и беда също място близо. Там те са близките места. Пак се срещна с пророка. Пророк съм казал на него, както преди му каза, аз няма да вземаме помощ от неверник. Пророк съм, да вярваш ли в Бога и него пратник? Той каза да. Тогава пророк съм каза на него, че сега можеш да вървиш с мен. За тази традиция, тълкувайки казват, че онзи човек, който казва, че той прие ислям, той беше Хазрат Хубайб. Хубайб бин Исаф, на него че той прие исляма и участвал в битката Бадър, разказва това. Лама Нуруддин Алви, книгата му Сират-е Алвия, каза, че в Медина Хабиб бин Юсаф един куражлив и много силен човек беше. То е другото име на Хубайб бин Юсаф, който в книгата на Сират пише.
този човек беше от племе Хазрач. Битката Бадър той не беше мусулманин, но той е от народа си Хазрач, че да излиза, че ако ще има победа, ще получава имущество. Той излиза за битката. Мусулманите бяха с него и се радваха, но пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на него, че с нас само това ще отиде, който е на нашата религия. В друга традиция пише, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че да се върнеш обратно, ние няма да вземем помощ от някой неверник, Хабиб или Хубеб. Него пророк саллалаху два пъти се обърна на него обратно. Третия път пророк саллалаху каза на него, че дали вярваш на Бога и на него пратеник, той каза да. И така той прие исляма. И след това с много кураж той воюва в битката. Муснед Ахмад бин Хамбал, а Хубеб за исляма си, как той прие, че аз и от моя народен човек отидохме при пророка саллалаху тогава, когато той саллалаху алейхи ва саллям че приготвяше за една битка. И ние не бяхме мусулманин. Ние казахме, че наистина ние се срамуваме, че нашия народ да излиза за битка и ние да не участваме с тях. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че дали вие двама приехте исляма? Ние казахме не. Затова пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че наистина ние, че срещу неверниците няма да вземаме помощ от неверниците. Сега битката е с неверниците, няма да вземаме помощ от неверниците. А Хубеб каза за това, че ние приехме исляма и с пророка саллалаху алейхи ва саллям участвахме в тази битка. Аз воювах в тази битка и убих един човек и той също прави рани на мен. И когато аз се прави сватба дъщерята на този убит човек, той каза, че ти не забравиш на този човек, който да рана на теб. Аз отговорих, че ти няма да забравиш на този човек, който убил на твоя баща и го хвърли в огън. В битката Бадър, Хазрат Хубайб бин Асаф и Курайши Макка глава Умайя бин Халф, той убива на него. Че Муснед бин Абал, където им пише в тази традиция, който пише за сватбата му. И разказвайки тази случка, Алама Нурдин Халби в книгата Сирте Халбия пише, че Абдурахман бин Ауф каза, че в полето Бадър Умайя бин Халф се срещна с него. Той беше приятел на мен в когато бе неверник. С него Али беше негов син, който беше с баща му. Той имаше ръцете му в своята ръка. Али беше от тези, мусулмани, които приеха на ислям, които приеха исляма преди пророк да преселва от Мека. И те приеха исляма, но заради роднините се обърнаха исляма и така починаха като неверници. За тях беше този стих от Бога. Наистина на тях англите дадат смърт, че те са жестоки със себе си. Кажи, че вие как бяхте? Те отговориха, че ние бяхме много слаби в държавата си. В тези хора Харса бин Рабия, Абу Кайс бин Валид, Ас бин Мунавир и Али бин Умайя бяха. Алама Нурдин Халби каза, книга Сирте Шамия пише, тези хора, когато приеха исляма, пророк саллалаху алейхи ва саллям беше в Мека. Когато пророк саллалаху алейхи ва саллям присели към Медина, тези хора на техните роднини ги спираха в Мека
и дадоха изпитание на тях за това, че те имаха проблем и отказаха от исляма и излязоха от исляма. В битката Бадър със своя народ излязоха и всичките бяха убити там. И с това ние знаем, тези хора преди преселване на пророка, те не отказаха от своята религия. Но първата традиция каза, че преди пророк съвсем да преселва, те станаха неверници. Хазрат Абдурахман каза, че при мен имах много оръжия, които аз имах в своите ръце, когато Умайя гледа на мен и с моето Абди Амр името рече, което беше преди мусулманин, аз не отговорих на него. Защото пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато Абдурахман каза на моето име и каза, че дали сте излязли от исляма и ще изоставиш това име, което твоите дядо си дадоха. Той каза, че аз не. Когато Умайя извика моето име, каза Абдурахман, тогава аз отговорих. Това става ясно. Умайя, когато вика на него с старо име, той разбрал, че той вика на мен, но той не е дал отговор на този звук. Той каза, че той е не човека на един идеал и че на кого той вика, че то беше дълго време, когато изостави това име, когато Умайя с негото сегашното име вика, тогава той знае, че той вика на мен. Той давайки отговор се обърна към него, тогава Умайя каза на него, че ако имаш право на мен, аз съм по-добре от теб за тези оръжия, които ти имаш. Бяха старите приятели за приятелството, каза, че беше такава половина, те имаха сражение, че аз съм по-хубава от тези оръжия, прави нещо за мен. Аз казах да, добре. И аз оставяйки оръжия, Умайя и неговия син взех техните ръце. Умайя каза, че аз не гледах такъв ден в моя живот, който в битката Бадър гледах. Той питал, че кой от вас онзи човек, който има там няколко перли от Хамза бин Абдул Муталиб, каза, Умайя каза, че това той върши сялата работа. Заради него ние сме такива. Това беше то неговата думи в една дума, че това каза синът на Умайя. Абдурахман бин Ауф каза, че следно вземайки ръцете, вървих, че с Билал гледа на Умайя с мен. В Мекка Умайя да промени религията на исляма, той много даде наказания на Билал. Той даваше наказания на Билал. А Билал гледайки на Умайя каза, че глава на неверниците Умайя бин Халф е тук. Ако той ще бъде спасен, тогава мислете, аз не съм спасен. Аз Абдурахман бин Ауф каза, слушайки това каза, за моите пленници така казваш, Билал. Много пъти повтори същи, че каза, че ако той ще остане, аз няма да бъда спасен. Аз дадох от същия отговор на него. След това аз Билал с висок глас каза, че о ансар на Бога. Този глава на неверниците Умайя бин Халф има. О ансар на Бога, той е Умайя бин Халф. Ако той ще бъде спасен, тогава аз не съм спасен. И много пъти повтори тези думи. Абдурахман каза, слушайки, ансарите тичаха и те взеха на всичките. След това Билал падна на Али, синът на Али, той падна Умайя. Така той плаче, че аз не слушах така пред и ансари се убиваха на двама. В Сахих Бухари за Умайя, че той така беше убит, тято Абдурахман бин Ауф разилата каза, че аз на Умайя бин Халф писах писмо
че който Мека беше, че да пазиш на моето имущество и децата, аз ще защитавам на неговото семейство. Когато написа Абдурахман каза, че аз не знам на някой Абдурахман. Пиши това име, което в когато ти не беше мусулманин. Тогава аз написах Абде Амр. Когато беше в битката Бадър, аз отидох към една планина, когато заспаха, че да защитавам на него. Защитата, че невестници да не паднат там. Билал гледа на Умайя там. Той отиде и ставайки на събранието на Ансар каза, че този Умайя бин Халф е. Ако той ще бъде спасен, тогава аз няма да бъда спасен. С Билал някои хора излязоха след нас. Аз имах страх, те ще притегнат до нас. Абдурахман за Умайя каза, аз имах съмнение. Те каза, аз на синът на Умайя на двама взех в своите ръце, но когато тези мусулмани нападнаха с Билал, аз останах на синът на Умайя, че те да воюва с него и ние да излизаме напред. Те убиха на него, на синът на Умайя. И след това, че те не дадоха успех на мен, че аз да пазя на Умайя и дойдоха след нас. Умайя беше много тежък човек, затова не може да тича. Когато пристигнаха до нас, аз казах на Умайя седни, той седна. Аз нагоре на те с сабията си убиха на него и някой прави ранен на мен с своята сабия. Ибраим каза, че Абдурахман бин Ауф показваше този знак, за който заради той кой убива на Умайя на неговия син, че Ансар Бану Кабила Мазан един човек убива. Ибн Шам каза на Умайя Муаз бин Афра, Харджа бин Зайд и Хузад бин Асаф те убиваха на него. Те бяха в тях. Също казват, че Билал убива на него. Но истина това, че всичките бяха заедно да убиват на Умайя. И синът на Умайя Али, Билал, че падна, когато е падна долу, и Амар бин Ясир убива на него. И няколко случаи, това е отношение с този последовател, докато има. Затова разказвам, че ние да знаем няколко неща от историята. Хубайб бин Абдурахман каза, че е моя дядо. А Хубайб в деня на битката Бадър имаше една рана, с чупа неговата кокли и пророк Сарасалам постави там от устата си и поправи това и така за Хубайб започна да върви. Друга традиция пише, че Хубайб каза на една битка, аз имах рана на моето рамо, който пристигна до моето корем и така беше моята ръка. Аз отидох при пророка Сарасалам. Пророк Сарасалам постави на своята лаб и така поправи моята рана и моята рана поправи. За смъртта му някой каза, Хубайб почина в хилафът на Умар разияллаху анху. Някой казват, че той почина по времето на хилафът на Усман разияллаху анху. Нека Бог да увеличава мястото на тези последователите в рая. Сега ще разказвам за трима човека, които починаха за тяхното намаз джаназа след молитвата им. Първо е госпожа Рашида Бегам Сайба, госпожа на Сайид Мохаммад Сарвар Сахиб Рава, 24 август. Тя беше 74 годишна. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун.
дядо Чаркот, Кашмир, приселвиха оттам и дойдоха в Пакистан. И баща й, Мир Мохаммад Раса, беше в релве. Когато тя беше 5 годишна, той почина. И след майка и с много труд гледа на децата си. Ахмадият дойде от дядо. Господин Фатeh Мохаммад Сахиб беше първи Ахмади, който отивайки в Кадиян. Последователно Кази Мохаммад Акбар Сахиб чрез него правиха бейт. Кази Сахиб 1894 година, гледайки затъмнението на луна и слънцето, каза на своите семейство и хората на селото си, този знак показва, че обещания Масия е дошъл. И Кази Мохаммад Акбар Сахиб то имаше отношение на семейството и имаше роднина и чрез него и пристигна и прави бейт. Един син Мохаммад Закри Сахиб е мисионер в Либерия. Той каза, че моя майка даваше чанде и много притесняваше и питаше, че дали си дадохте моя чанда или не. Освен това, за децата тия много служи, с много внимание даваше. Не даваше децата излизат безсмислено от къщата, да не само играват по колата и да не учат лошите неща. В детството баща каза, че на нас децата, че казваше да отиваме в джамията, особено за сутринната молитва, майка, за децата, тия се събуждаше на децата, докато не отиваме в джамията, тия нямаше търпение. С халифа много обич имаше, с много внимание слушаше думите на халифа и така говори с децата си. Големия дъщеря тия каза в крайно време, тия се обръща се внимание за молитвата и дълга молитва тия се моли и след молитвата тия стана болна и отидаха в клиника, но заради сърдечен удар тия почина. С благословието на Бога, тия беше мусила 1/8, 5 синове като мисионери служат на религията, 2 синове, Мохаммад Мосан Табасум и Мохаммад Момин, като молим в Федждид, в Равва служат, 2 синове, Дауд Зафар Сахиб и Закрия Сахиб, като мураби силсила и един син, Асиф Сахиб и Вакфено. В Халафат либрери той служи. Мохаммад Закрия Сахиб е в либрерия, както ви казах, той е мисионер. И след смъртта на майка, той не можеше да отива в джаназе. Той много търпение показал и като своята работа. Той продължи да работи за религиозната си работа и така не показал, че не мога да работя и той не можа да отиде. Нека да даде търпение на всичките деца, особено на този син, който е сега в Либерия, Булег Сисла, и на смъртта на майка си, той не може да отиде при нея. Нека Бог на всичките деца да даде възможност да продължават добрините на майка си и да увеличава мястото на майката им. Второ джаназе господин Мохаммад Шамшир Хан Сахиб, който е президент на Фиджи, в септември, 5 септември, той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун.
1952 година той се роди и 1962 година с баща, правейки бейт на джамата, преди бяха Лахори джамат пегами в Фиджи и много хора има в Фиджи, но с баща си той прави бейт в 1962 година с правейки бейт на халифа, той стана, дойде в бейта на халифа и така в джамат Фиджи, той беше в началните хора. Дълго време с благословението на Бога той служи на джамата. Джамат Ахмадия Маро, Сова, Нани, Котока и построиха джамии. Той участвал в това 2010 година до смъртта си като президент Наги, джамат Наги той служи като секретар Ишаат той работи дълго време. С благословението на Бога той имаше много уважение в обществото. Но за джамати работа той работеше. Освен Садар джамат, президент джамат и национал секретар Ишаат. Той беше менеджер муслим премьер стока и много преданност имаше и много обичаше на халифа. Децата му госпожа Разия Хан Сара, един на дъщеря Надия Нафиса беше. Нека Бог да увеличава негото място в рая, да го прощава и тери деца да продължава неговите добрини. Трето джаназе госпожа Фатма Мохамед Мустафа Сайба, Палестан, сега живеше в Норвегия. 13 юни тя почина и 88 годишна беше тя и на Лилахи Раджиун. От 2014 година тя прави бейт. Тя остави 3 дъщери и 5 синове. Една дъщеря, госпожа Зарифа Мохамед Саид Сайбай Ахмади. Сега тя живее в Норвегия. Тази дъщеря каза, че аз в 1999 година дойдох в Норвегия, където имах много проблеми. Затова майка ми от Курдистан дойде при мен в Норвегия. Майка не беше неграмотна, но тя много стихове от Корана и много традиции на Исус знаеше. Толкова искаше да чете. От 40 години тя беше по-голяма. С много труд тя учи да пише и да чете. В най-голямата работа в живота, че тя се молеше намаз на време и така постеше също и казваше, че аз постя на тези хора, които нямат сила да постят. Толкова имаше желание да помагана, че в Ирак понякога майка ми отивах до 50 мили с тези жени, отиваше в клиник, който нямаше друг да помага на тях. И също помагаше на тях с пари. Каза, че на смъртта й много хора от различни народи написаха писма на мен и особено от пакистани сестрите. Плачейки и каза, че обича и майка ми обичаше на тях. Каза, че докато съм родена, с майка бях. За нейния добър морал гледах на нея и за другите не говореше някакви думи. Прощаваше много големите грехове. От детството учеше на нас, че говорите истината, че дали е против вас, срещу вас. Казваше, че ако ваше око или ръце прави някаква грешка, да имате толкова кураж, че око и ръце да казваше да вършили грех. С усмихнули се срещна с другите. Винаги се молеше на Бог и на пророк саллаллаху алейхи ва саллям обичаше и каза, че това беше за това, че Бог дал възможността да прави бейт на обещания Масия алейхи салам. МТА 2007 година дъщеря пише, че и МТА гледах и пак много години не гледах един ден. След 3 години, 2010 година, пак МТА Лърбия започна гледане и аз виках на майка си,
че имаме този канал. Каза, че аз търсихме този канал 3 години. И казах на майка, че елате да слушате. Значи тези хора казват, че има Махди е дошъл, за който ние чакахме. И нашия баща също каза. Тя каза, че майка ми започна да гледа МТ с мен няколко дни, каза на моите всичките деца, каза, но другите така говориха, слушайки на тях, че лицето на майка ми промени. И не гледайки на тях, тя винаги гледаше МТ. Когато отиде в Курдистан, каза, че моите братия действаха и тя стана против на мен, когато пак се върна при мен. И гледайки на МТ, тя каза на мен да не гледам МТ. Когато правих бед и стана по-лошо, и на майка ми другите казах, това да ще стана неверника. И каза, че когато отидоха при моите братия, тя ставаше против мен. Когато се върнеше при мен, гледаше МТ. И слушаше касае поими на обещания Масия алейхиссалам и плачеше един ден. Тази поема на пророк саллаллаху алейхи ва саллям я е на Фазиле вал Ирфани. Тя четеше, аз казах, че тези стихове може да казваш на неверник. Тя гледа на мен. Кой е жесток човек, така ще се казва на така човек неверник. Че аз казах, вашите деца казват така. Слушайки това се мълчи. Казах на майка си, че вие сте известна за вярата си, от кое имате страх, от Бога или от децата си. Този въпрос действа на нея, но тя не отговори. През нощта тя вика на мен каза, че каза се обади на центъра, че аз правих бед. Аз казах, че пак да мислете, че да имате твърди стъпки, но цяла нощ тя мисли и се моли и сутрин каза, че аз реших, че аз ще правя бед. И така тя, 2016 година, когато се срещнах с нея, много се радваше, че се срещнах с халифа и казваше на всичките, с халифа имаше много силна връзка, нека Бог да прощава на нега и увеличава нейното место в рая и да вярата на нейната дъщеря стане силна. И другите деца, които не са Ахмади, нека Бог да отвори техните сърца и неговите молитви да бъдат прияти за тях. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر